съвет хора, ние ще направим ожени се, приятелство, убийство. Аз така му направих. Изтеглих 3. Първото е Дани. Ще може за Дани. Ще се спретеля с Рая. Те за това в един нож. И Коко също. Ще го убия. Съжалявам, но така се падна. Ето тук са листчетата. Аз съм си ги написала. Така. Първия е Митко от София Денинож, Михайла Филева и Кичка. Кичка ще убивам. Се оженя за Митко и ще напред с Михайла Филева. Следващите ще използвам, защото имаме такива мънички листчета, ще ги използвам първо тях. 1, 2, чакайте, не мога да фана, 3. Така. Първото е Емил Кондрат. Ще го убия. Овца. Не, овцата ще убия. Ще наприятелка с Емил Кондрат. И се може за Ева. Не, обратното. Ще наприятелка с Ева и се може за Емил Кондрат. Така, пак тегляме 1, 2, 3. Така. Първото е Джастин Бибър. Второто е Галин. И третото е Стан. Значи ще стана приятелка с Джастин Бибър. Ще убия Стан. Съжалявам Стан. И ще се омъжа за Галин. И последните 3. То остана още едно. Но първото е Рая. Отново. Второто, просто не сме мислили, е Преслава. И третото е Неймар. Ще съм за Неймар. Ще убия Преслава и ще стана приятелка с Рая. И ето, както виждате, буркана свърши. Това от мен, абонирайте за мен, дайте палец нагоре. И това е. До скоро, ще се видим, когато се видим.